Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Атанас Пехливанов търси мнение за представянето на Никола Цолов. Дали той има качествата да достигне до сериите, да се състезава на най-високо ниво. Честно казано, това, което по-скоро получаваме като информация за неговото представяне, мисля, че със сигурност има потенциал, има възможност да се развива в кариерата си. Желая му го от все сърце, както и на всички, които опитват да пробият в автомобилния спорт български момчета. Ние сме говорили, писали за една най-малка част от тях. Просто пътят е много труден и парите са изключително важен фактор, който трябва да бъде на лице, за да може една кариера да се развива. Таланта със сигурност е на лице, вижда се по резултатите, по пробива, който успява да прави. Просто, пак казвам, дано, единствено и само можем да искаме подобен тип момчета да получава достатъчно подкрепа. Не знам как точно да я търсят, по какъв начин да се опитат да влезат в големия автомобилен спорт, което съвсем не е лесно. Виждате, в момента Формула 1 е пълна с милионерски синове, които може би не са най-талантливите момчета на света, но това е света, в който живеем. Фернандо Алонсо каза наскоро, ако аз сега започвах, никой нямаше да стигне до Формула 1. Льюис Хамилтън каза нещо подобно преди година. Дано, просто само казвам, стискаме палци и дано да успеят. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.